Здравей! Много се радвам, че си тук, наистина. И хайде сега да си направим едно кафенце или чайче. Ако си от тези хора, които винаги казват, аз кафе не пия. Аз пък, между другото, винаги съм се чудила как живееш без кафе, ама това е друга тема. И така, август, честно казано, това е един от онези месеци, в които животът все едно ни казва, хайде сега малко да се раздвижим. И не винаги ни пита дали сме съгласни. При едни ще има нови възможности, при други решения, които все сме отлагали, а някои ще си кажат, не, аз този месец няма да правя никакви промени. Да, ще видим обаче. Между другото, ако за първи път попадаш на моя канал, добре дошъл, аз съм Люба Болярска. Занимавам се с астрология, семейни констелации и не предсказвам кога ще спечелиш от лотарията. Това е първият въпрос, който почти винаги ми задават. По-скоро използвам астрологията по съвсем различен начин. За мен тя е като карта. Не ви казва какво задължително ще се случи, но показва къде пътят е по-лек, къде има завой, къде е хубаво да натиснете гъста и къде е по-разумно малко да намалите. А семейните констелации, те са онзи момент, в който човек изведнъж казва, за това все не ми върви в любовта. За това аз все нямам пари. И понякога това осъзнаване променя повече неща, отколкото 100 съвета. Така че днес няма да ви плаша с затъмнения, ретроградности и сложни астрологични думи. Обещавам. Ще си говорим съвсем човешки, какво носи август, къде е добре да внимаваме, къде си струва да рискуваме и най-вече как да използваме този месец така, че накрая да си кажем, това беше добър август, а не къде изчезна това лято. И преди да започнем, напишете ми в коментарите коя зодия сте. Много ми е любопитно кой знак днес ще е най-шумен. Аз имам едни подозрения за близнаците и лъвовете, но няма да казвам нищо предварително. Хайде да започваме, защото август няма никакво намерение да ни чака. Овен! Овни, имам чувството, че август ще ви каже едно единствено нещо. Хайде стига си отлагал. Сериозно. Ако напоследък все си казваш, ще го направя другата седмица, още малко да помисля, сега не му е времето, август, май няма да те остави много да се мотаеш. И знаеш ли какво? Мисля, че това е хубаво. Защото ти си от хората, които действат. Само че понякога, колкото и странно да звучи, точно ти успяваш да отлагаш най-важните неща. Не защото те мързи, а защото чакаш да си на 100% сигурен. Само че такъв момент почти никога не идва. Този месец ще ти подскаже да бъдеш по-смел. Ако искаш да започнеш нещо ново, този месец започни го. Ако искаш да кажеш нещо на някого, кажи го. Ако усещаш, че си се задържал прекалено дълго на едно място, помисли каква е следващата крачка. И не говоря да напускаш работа в понеделник сутрин без да имаш план. Не говоря да кажеш това, което много искаш да кажеш необмислено. Не. Говоря за онези малки действия, които след време променят целия ни живот. Много от вас през август ще усетят и една много силна нужда да правят неща, които им носят удоволствие. И честно казано, аз много се радвам на това, защото напоследък доста овни живеят все едно, имат само две скорости – работа и още работа. А човек не е създаден само да отметне задачите в списъка си. Излизай повече, забавлявай се, срещай се с хора. Ако си необвързан, август е много интересен месец за нови запознанства. Само не влизай с онази нагласа, я да видим какво не му е наред на този човек. Дай шанс първо да го опознаеш. А ако си във връзка, опитай да върнеш малко повече лекотата помежду
вас. Понякога една разходка, една вечеря или един спонтанен уикенд правят много повече за отношенията от 10 сериозни разговора. В работата също може да се появят интересни възможности, само че тук ще предупредя за едно. Не се хвърляй във всяка идея, само защото ти е станала интересна. Да, знам, че много бързо се палиш и това е прекрасно, но понякога също толкова бързо губиш интерес. Затова си задай един въпрос. Това наистина ли го искам или просто ми е станало любопитно? Повярвай ми, отговорът ще ти спести доста излишна енергия. Към края на месеца е възможно да приключиш една тема, която ти е тежала от доста време. При някои ще е свързана с човек, при други с начина на мислене, а при трети просто ще дойде онзи момент, в който ще кажете «Стига толкова!» И знаете ли, понякога точно тези две думи променят живота ни. Така че, овни, ако трябва да ви оставя с една мисъл за август, тя е: не чакайте всичко да стане перфектно, за да започнете. Започнете и по пътя ще го направите перфектно. И разбира се, ако всеки ден искате да знаете каква е енергията за деня и кога е най-подходящи момент за важни действия, заповядайте в безплатния ми телеграм канал. Там всеки ден споделям кратка астрологична прогноза, насоки, практически практики. Линкът ще намериш в описанието под видеото. Телци! Май този месец някой ще ви изкара малко от зоната на комфорт. Аз знам колко много обичате да си знаете кое къде е, кога ще стане, как ще стане, колко струва и изобщо да имате план. Само че август е от онези месеци, които казват: да имаш план е хубаво нещо, обаче животът има една друга идея. И вместо да се ядосваш, че нещо не се случва точно както си го измислил, опитай се да се запиташ: а дали пък това не ме води към нещо по-хубаво? Защото много често именно така работи животът. Затваря една врата, а ние толкова сме се вкопчили в нея, че изобщо не виждаме, че до нас вече се е отворила друга. Да, този месец много от вас ще мислят повече за дома, за семейството, за хората, с които живеят, за това къде всъщност се чувстват спокойни. При някои може да се появи желание за ремонт, преместване, освежаване на дома или просто да разместят мебелите. А ако сте от тези телци, които в 3 часа след обяд решават да местят целия хол, спокойно, не сте само вие. Август носи такава енергия. Иска ви се нещо около вас да стане по-красиво, по-подредено, по-уютно. Ако сте във връзка, опитайте се да говорите повече. Не очаквайте другия човек да се сети какво ви е. Знам, че понякога си казвате: ама то е очевидно. Не, повярвайте ми, много често не. Кажете какво чувствате, кажете от какво имате нужда. Понякога един откровен разговор спестява седмици недоразумения. А ако сте необвързани, не се затваряйте само защото предишния път не се е получил. Не всеки човек идва за да ви разочарова. Дайте шанс на новите запознанства. Работата също ще изисква малко повече гъвкавост. Може да се появят промени, които първоначално няма да ви харесат. Но не бързайте да казвате: това няма как да стане. Дайте си време. Понякога точно това, което най-много ни е притеснявало в началото, след няколко месеца се оказва най-хубавото нещо, което се е случило. И още нещо. Не поемайте всичката работа сами. Защото вие много обичате да казвате: няма проблем, аз ще се оправя, и после естествено оправяте се, но сте толкова изморени, че вече не се радвате на резултата. Не е нужно да правите всичко сами. Позволи на другите да ти помогнат. Към края на месеца ще усетиш, че започваш да гледаш по различен начин на една стара ситуация. И това е хубаво. Защото когато се промени гледната точка, много често се променя
и целия ни живот. Така че, телци, ако трябва да ви оставя с една мисъл за август, тя е: не се страхувайте, когато се промени вашия план. Понякога точно тогава започва най-хубавата част от пътя. Ако искаш всеки ден да знаеш каква е енергията на деня и кои дни са най-подходящи за важните решения, заповядай в безплатния ми Телеграм канал. Там всеки ден споделям кратка астрологична прогноза и много практически насоки. Линкът е в описанието под видеото. Близнаци, хайде признайте си колко раздела имате отворени в момента. Не само на компютъра, в главата, защото понякога си мисля, че ако можеше да наникнем в мислите на един близнак, щяхме да видим поне 37 отворени прозореца и от всеки някой говори. Август обаче ще ви накара малко да забавите темпото. Не защото няма да има какво да правите, напротив, ще има толкова много интересни възможности, разговори, срещи, идеи, че в един момент може да си кажете: добре, а аз на къде бях тръгнал? И точно тук е най-важният урок за вас през този месец. Не е нужно да кажете да на всичко. Знам, че ви е любопитно. Знам, че ви е интересно да пробвате всичко. Знам, че ви е скучно. Но ако тръгнете в 5 различни посоки едновременно, накрая ще се изморите, без да сте стигнали никъде. Така че изберете. Кое е наистина важно за вас? Кое те кара да се събужда с желание? Точно натам насочи енергията си. Много от вас ще усетят желание да учат нещо ново. Нова квалификация, нов курс, нов език или просто ще започнете да четете повече. И знаете ли, това е страхотен месец да инвестирате в себе си, защото знанието е едно от малките неща, които никой не може да ни вземе. В работата също може да стане доста интересно. Възможно е да получите предложение, да започнете нов проект или да се запознаете с човек, който ще ви отвори нова врата. Само не казвайте веднага ще си помисля, защото при близнаците ще си помисля понякога означава ще мисля 3 месеца. А някои възможности не обичат да чакат толкова. В любовта месецът носи повече лекота. Ако сте във връзка, говорете, смейте се. Излизайте повече. Не превръщайте всяка тема в сериозен анализ. Понякога най-хубавите моменти са най-обикновените. А ако сте необвързани, не се очудвайте, ако някой ви заговори съвсем случайно на опашката в магазина, докато чакате кафето си или в момент, в който най-малко очаквате. Само едно нещо. Не сравнявайте всеки нов човек с бившия. Дайте му шанс да бъде себе си. Към края на месеца ще започнете да виждате много по-ясно какво си заслужава времето ви и какво просто ви разсейва. И това, честно казано, ще бъде едно от най-хубавите неща, които могат да ви се случат. Защото когато спрете да разпилявате енергията си навсякъде, ще имате много повече сили за нещата, които наистина имат значение. Така че, близнаци, ако трябва да ви оставя с една мисъл за август, тя е: не всичко интересно е важно. Изберете това, което наистина ви води напред. И ако искате всеки ден да знаете кога е подходящ момент за разговори, важни срещи или нови начинания, заповядайте в безплатния ми Телеграм канал. Там всеки ден споделям кратка астрологична прогноза и практически насоки. Линкът ще оставя в описанието под това видео. Раци! Може ли този месец да спрем да спасяваме всички? Моля ви, сериозно ви питам. Защото понякога си мисля, че ако някой има проблем, вие веднага сте измислили 3 решения, минимум. Още преди той самия да е разбрал, че има проблем. И това е прекрасно. Вие сте толкова грижовни. Само че
Понякога толкова много се грижите за всички останали, че вечерта си казвате: а аз кога останах? Оставих нещо за себе си. Август ще ти напомни точно това, че не е егоизъм да помислиш и за себе си. Не е егоизъм да си починеш. Не е егоизъм да кажеш: днес не мога. И знаеш ли, светът няма да свърши. Да, наистина. Понякога си мислим, че ако не свършим всичко ние, нищо няма да стане. Но хората около нас са доста по-оправни, отколкото ние си мислим. Този месец ще ви се иска повече спокойствие, по-малко шум, по-малко драми. И честно казано, това изобщо няма да е лоша идея. Не е нужно да участвате във всеки спор, не е нужно да оправяте всяка семейна драма. Понякога най-доброто, което можете да направите, е просто да оставите хората сами да си научат урока. В работата е възможно да получите повече отговорности. И първата ви реакция вероятно ще бъде: добре, ще се справя. Само че аз ще ви помоля първо да си зададете един въпрос. Имам ли място за още нещо? Защото ако чашата вече е пълна, няма значение колко хубаво е това, което наливате вътре. То просто ще прелее. В любовта. Август е много хубав месец. Ако сте във връзка, направете нещо само за двама ви. Без деца, без приятели, без телефони. Да, знам, последното май ще е трудно. Но опитайте. Ще видите колко различен става разговорът, когато никой не поглежда екрана през 2 минути. А ако сте необвързани, не се криете вкъщи. Знам, че понякога диванът, сериалът и любимото одеяло звучат като най-добрия план на света. Но любовта още не е научила да звъни на вратата сама. Така че приемайте покани, излизайте. Позволете на живота да ви срещне с нови хора. Към края на месеца ще усетите, че една емоционална тежест започва да пада от раменете ви. Може би ще простите, може би ще пуснете нещо, може би просто ще спрете да носите вина за нещо, което всъщност не е било ваша отговорност. И ако това се случи, не се връщай назад. Така че, раци, ако трябва да ви оставя с една мисъл, за август тя е: не можете да наливате от празна чаша. Погрижете се първо за себе си, за да имате какво да дадете и на другите. И ако искате всеки ден да знаете каква е енергията на деня и кога е добре да действате или просто да си дадете малко повече почивка, заповядайте в моя безплатен телеграм канал. Там всеки ден споделям кратки астрологични прогнози, практически насоки. Линкът ще оставя в описанието на това видео. Лъвчета! Честит рожден ден! Само че, нека още в началото да си кажем нещо. Не е това, че Слънцето е във вашия знак, не означава, че този месец ще станете сутринта, ще си направите кафето и Вселената ще ви каже: заповядай, ето ти всичко, което искаше. Дано да беше толкова лесно. Но определено е вашия момент да излезете малко повече на преден план. И знаете ли кое ми е интересно при лъвовете? Много хора си мислят, че те са много уверени. А аз, честно казано, познавам доста лъвове, които изглеждат уверени, а вътре в себе си непрекъснато се питат: дали съм достатъчно добър? И ако това е твоята мисъл напоследък, искам да ти кажа нещо: стига. Наистина стига. Защото толкова много време губиш да чакаш някой да ти даде одобрение. А понякога единственият човек, който трябва да ни каже браво, си ти самия. Август много ще ти помага, ако искаш да покажеш какво можеш. Имаш собствен бизнес, покажи го. Имаш идея, разкажи за нея. Искаш повишение, поискай го. Не стой във ъгъла и не чакай някой случайно да забележи колко си добър. Хората не четат мисли. Да, за съжаление не четат. В любовта също има хубава енергия. Ако си във връзка, не забравяй, че понякога най-романтичното нещо не е скъпия подарък, а вниманието. Да оставите телефоните, да изслушате човека срещу вас, да попиташ как си и наистина да изчакаш отговора. Ако си необвързан,
шансът да привлечеш внимание този месец е доста голям. Само гледай да не се влюбиш в човек, само защото ти прави комплименти. Хубаво е някой да ни се възхищава, но е още по-хубаво да ни уважава. В работата можеш да получиш възможност, която първоначално ще ти се стори малко плашеща. И знаеш ли, точно такива възможности най-честно ни карат да израсне. Не се отказвай само защото не знаеш всичко. Никой не започва като експерт. Има още нещо, което много ми се иска да ти кажа. Август ще ти напомни, че не е нужно непрекъснато да доказваш колко струваш. Твоята стойност не се определя от това колко хора ти ръкопляскат, а от това дали вечер си лягаш с усещането, че си бил верен на себе си. И според мен това е много по-важно. Така че, лъвове, ако трябва да ви оставя с една мисъл за този месец, тя е: не чакайте разрешение да бъдеш себе си. Светът има нужда точно от човека, който си, а не от версията, която се опитваш да представиш, за да се харесаш на всички. И ако искаш всеки ден да знаеш кога е най-подходящия момент да действаш, да започнеш нещо ново или просто да използваш енергията на деня, по най-добрия начин заповядай в безплатния ми Телеграм канал. Там всеки ден споделям кратка прогноза и практични насоки. Линкът ще оставя в описанието под това видео. Деви, може ли този месец да не анализираме абсолютно всичко? Моля ви. Знам. Сега някоя дева ще ми каже: ама аз не анализирам. Само че има една голяма разлика между това да помислиш и това да се въртиш в кръг. Понякога толкова търсим правилния отговор, че изпускаме момента да действаме. А животът не винаги иска от нас перфектното решение. Понякога просто иска да направим първата крачка. И знаеш ли какво ми се иска да направиш този месец? Да си позволиш да не бъдеш перфектен. Да, знам колко странно ти звучи това, но честно, колко пъти отлагаш нещо, само защото си казваш: още не съм готов, още не е достатъчно добро. Ами, ако можеш още малко да го подобря и тогава. И накрая минават месеци, години. Август казва: пусни го, хайде започни, довърши го, защото готовото, макар и несъвършено, почти винаги е по-добро от перфектното, което още стои в чекмеджето. В работата месецът е много добър. Особено ако напоследък сте мислили за нов проект, нов клиент или ново обучение. Само не се подценявайте. Понякога девите чакат да научат още едно нещо, после още едно и накрая човек с наполовина по-малко знания вече започнал и се справя чудесно. И не защото знае повече, а защото просто е започнал. В любовта ми се иска да не приемате всичко толкова лично. Ако човекът до вас е уморен, това не означава непревенно, че вече не ви обича. Ако не е писал 3 часа, не означава, че най-вероятно не планира нов живот с друга в друга държава. Понякога хората просто са заети. Не измисли сценарии, попитай. Разговорът почти винаги е по-добър от предположенията. Ако си не обвързан, много е възможно да се запознаеш с човек покрай работа, обучение или чрез общи познати. Само не започвай още на първата среща да мислиш дали бихте били добра двойка след 10 години. Първо изпийте кафето, после ще мислите. Към края на месеца ще усетите едно голямо облегчение. Все едно нещо, което дълго си носил на гърба си, най-после пада. И ще си кажеш: защо изобщо толкова се притеснява? И честно казано, това е въпрос, който много деви ще си задават през август. Така че, девички, ако трябва да ви оставя с една мисъл за този месец, тя е: не позволявайте на страха да се маскира като перфекционизъм. Понякога най-доброто решение е просто да започнете. И ако искаш всеки ден да знаеш кога е най-подходящия момент за важни разговори, работа, лични решения, заповядай в безплатния ми Телеграм канал.
Там всеки ден споделям кратка астрологична прогноза и практически насоки. Ще оставя линка под описанието на това видео. Везни! Везни! Имам един въпрос към вас. Кога за последно направихте нещо, само защото на вас ви се искаше? Не защото някой ви помоли. Не защото така е редно. Не защото не ви е било удобно да откажете, а просто защото сърцето ви е казало искам. Спомняте ли си? Защото имам чувството, че август точно това ще ви научи. Да започнете малко по-често да се питате, а аз какво искам? Знам, че при вас понякога е по-лесно да разберете какво искат всички останали. Само не и вие. И после идвате при мен на консултация и казвате, Люба, не знам защо съм толкова изморен. Ами, защото цял ден си живял живота на другите хора. Август е много хубав месец да върнеш баланс. Не само в отношенията си, а и вътре в себе си. Ако някой постоянно очаква от теб, а никога не те пита как си, може би е време да се замислиш дали тази връзка е толкова равностойна, колкото ти се иска да вярваш. И не говоря само за любовните отношения. Това важи за приятелите, и за работата, и дори за семейството. В работата е възможно да се отвори нова възможност. Но тук ще ти кажа нещо. Не чакай някой да те забележи. Покажи какво можеш. Кажи идеята си. Поискай това, което смяташ, че заслужаваш. Защото ако ти не вярваш в собствената си стойност, трудно ще убедиш другите да я видят. В любовта месецът е интересен. Ако си във връзка, говори повече, но не онова нищо ми няма, защото всички знаем, че когато Везна каже нищо ми няма, обикновено има поне 5 неща. Кажи какво и чувстваш, без намеци, без тестове, без той трябва сам да се сети. Няма да се сети. И това не е защото не те обича, просто хората не умеят да четат мисли. Ако си необвързан, август може да те срещнеш човек, който изобщо не прилича на представата ти за идеален партньор. И знаеш ли, понякога точно така започват най-хубавите истории. Към края на месеца ще вземеш решение, което може би отлагаш от доста време. И когато най-после го вземеш, ще си кажеш, чакай малко, аз защо толкова много се чудих? Колко често се случва така, нали? Така че Везни, ако трябва да ви оставя с една мисъл за август, тя е, не е ваша работа всички да са доволни. Понякога най-важното решение е да изберете себе си, без да се чувствате виновни. И ако искаш всеки ден да знаеш кога е най-подходящия момент за важни разговори, срещи и решения, заповядай в безплатния ми телеграм канал. Там всеки ден споделям кратка астрологична прогноза и практични насоки. Линкът ще оставя в описанието под видеото. Скорпион! Скорпиони! Хайде да си кажем истината. Има ли тук някой, който поне веднъж е казал нищо ми няма? А в същото време е водил 5 разговора, написал е 3 сценария и е решил какво ще прави до края на годината. Ей, не се правете, познавам ви. Август ще бъде интересен месец за вас, защото ще ви накара да спрете да се преструвате, че всичко е наред, когато всъщност не е. И знаеш ли, това не е слабост. Понякога това е най-голямата сила. Просто да кажеш, да, трудно ми е. И да не се правиш на супергерой, защото честно казано, супергероите са само по филмите. И дори те понякога имат нужда от почивка. Този месец много от вас ще се замислят на къде да вървят. Дали работата ви носи удовлетворение, дали хората около вас ви дават енергия или само я взимат. И това са много хубави въпроси. Само че не се оставяйте прекалено дълго в мислене, защото вие умеете да анализирате така дълбоко,
че накрая и GPS-ът ще се обърка на къде точно сте тръгнали. Август иска действие. Не е огромно, не е драматично, една крачка, един разговор, едно решение. Понякога това е напълно достатъчно. В работата е възможно да се отвори нова възможност. Само не си казвайте, ще почакам още малко, защото има моменти, в които животът не пита втори път. А в любовта, тук, много ми се иска да ви кажа нещо. Не карайте човека до вас да гадае как се чувствате. Аз знам, че понякога си мислите, ако ме познава, сам ще разбере. Не, няма да разбере. Кажете, споделете, покажете. Повярвайте ми, хората много по-лесно разбират думите, отколкото мълчанието. Ако сте необвързани, не сравнявайте всеки нов човек с някой от миналото. Новият човек няма как да издържи изпит по чужди грешки. Дайте му шанс да ви покаже кой е. Към края на месеца ще затворите една тема, която ви е държала в напрежение. И знаеш ли кое е най-хубавото? Ще усетиш едно огромно облегчение. Все едно си носил тежка раница и после си я свалил. И тогава вероятно ще си кажеш, защо не го направих по-рано? Защото всичко си идва в точния момент. Така че, скорпиони, ако трябва да ви оставя с една мисъл за август, тя е: не е нужно винаги да сте силни, понякога най-смелото нещо е просто да бъдете истински. И ако искате всеки ден да знаете кога е най-подходящия момент за важни разговори, решения и нови възможности, заповядайте в безплатния ми телеграм канал. Там всеки ден споделям кратка астрологична прогноза, практични насоки. Ще оставя линкът в описанието. Стрелци! С вас винаги се забавлява много. Защо? Защото ако има човек, който в понеделник решава, че ще започне нов бизнес, във вторник вече гледа самолетни билети, а в сряда си казва, май е време да науча италиански, това най-вероятно си ти. И най-хубавото е, че в момента, в който ти хрумне новата идея, ти вече си абсолютно убеден, че точно тя ще промени живота ти. Разбира се, до следващата идея. И знаеш ли, изобщо не го казвам като критика. Аз страшно харесвам това качество, защото ти умееш да виждаш възможности там, където другите виждат проблеми. Само че август ще ти каже едно нещо. Чакай малко. Не скачай веднага на следващия влак. Огледай се. Виж докъде стигна с този, на който вече си се качил. Защото си мисля, че при доста от вас има едни започнати неща. Не непременно големи, може да е курс, проект, идея, ремонт вкъщи, все едно какво е. Стои си там и все го местите за другата седмица. Ама другата седмица вече дойде. Аз ако съм на ваше място, точно август бих си казала: добре, този месец приключвам това. Не започвам още 5 нови неща. И да, приключвам поне едно. И знаеш ли какво се случва? Освобождава се страшно много енергия, защото няма нищо по-изморително от 10 недовършени задачи, които всеки ден ти напомнят, че те чакат. И другото, което много ми прави впечатление при стрелците, вие толкова обичате свободата, че понякога като чуете думата ангажимент, направо ви става леко неспокойно. Спокойно. Никой няма да ви вземе свободата. Дишай. Понякога точно един ангажимент може да те отведе на място, за което дори не си мечтал. В работата ми изглежда доста динамично. Може да ви предложат нещо ново, може да се отвори врата, само не я гледай прекалено дълго. Защото има хора, които разсъждават по 6 месеца и накрая някой друг вече е минал през тази врата. А после казват: можеше да опитам. Опитайте. Какво толкова може да стане? Много да научите нещо ново. В любовта. Тук много се усмихвам.
Защото вие обичате нещата да се случват естествено. Не харесвате натиск, не харесвате драма. И честно казано, кой ли ги харесва? Ако сте във връзка, направете си някакво малко приключение. Не говоря задължително за екзотична почивка. Понякога един следобед, някъде сред природата, може да ви върне усещането, че отново сте отбор. Ако си сам, моля те, не отказвай всяка покана, защото като ви слушам понякога, не ми се излиза, не ми се ходи, другия път. Добре де, а после откъде да дойде тази любов? Да ти позвъни на вратата с куфар в ръка, излизай, срещай се с хора. Дори да не е любовта, поне ще си изкараш добре. И още нещо ми се иска да ти кажа. Август е месец, в който много от вас ще си спомнят за една стара мечта. Нещо, което преди години си искал. После животът е станал забързан, работа, сметки, задължение и си е оставил някъде на заден план. Ами, може би е време да извадиш. Не казвам веднага да обръщаш живота си с главата надолу, но поне си задай въпроса, още ли го искам? Понякога точно този въпрос започват най-хубавите промени. И ако искате всеки ден да знаете кога звездите ви подкрепят новите начинания, кога е най-добрият момент да букнете новото пътешествие, заповядайте в моя телеграм канал. Там всеки ден споделям седмични насоки и много практики. Ще оставя линка в коментар. Кози-рози! Мога ли да ти задам един малко неудобен въпрос? Кога за последно си почина, без да чувстваш вина? Не говоря за това да седнеш за 10 минути с телефона в ръка и през цялото време да си мислиш какво ще има да свършиш. Говоря за истинска почивка. И имам чувството, че доста кози-рози ще се усмихнат в момента. Защото ти си от хората, които дори когато си почиват, пак са на работа. Лежиш на плажа и вече си правиш план какво ще стане през септември. Или пък си казваш само да проверя един имейл. Само че този един имейл много често става 20. Август обаче ще те накара малко да намалиш темпото. Това не означава, че си мързелив, точно обратното. Просто защото си се натоварил повече, отколкото е било нужно. И знаеш ли какво ми прави впечатление при кози-розите? Много рядко искате помощ. Все си казвате, ще се оправя, аз ще го направя, няма смисъл да занимавам другите. Добре де, а другите за какво са? Понякога няма нищо лошо някой да ти подаде ръка. Не защото не можеш сам, а защото не си длъжен винаги всичко да носиш сам. И си мислите, че точно това ще е един от уроците на Август. Да не поемате автоматично всичко на вашите рамене. В работата, тук според мен ще има движение. Някои от вас ще получат признание, други ще получат нова възможност, а трети най-после ще видят резултата от нещо, по което работят от доста време. И честно казано, време беше. Защото понякога гледам кози-розите и си мисля, този човек кога изобщо спира? Работи, после още малко работи, после решава, че може да поработи още. И чак когато организмът каже край, тогава се сещате, че може би е добре да си дадете почивка. В любовта ми се иска да направите нещо много простичко. Да бъдете малко по-меки. Защото знам, че отвътре сте много чувствителни, само че отвън понякога изглеждате така, сякаш нищо не може да ви разклати. И човекът до вас може да си каже, ама той изобщо има ли нужда от мен? Има. Просто не го показвате достатъчно. Кажете едно, липсваше ми. Пригърни човека. Покажи, че те е грижа. Не всичко трябва да се доказва с действия. Понякога и думите вършат чудеса.
Ако си сам, не дей веднага да отписваш някого, само защото първата среща не е била като по филмите. Дай си малко време. Най-хубавите отношения понякога започват много спокойно, без фойерверки, без гръмки обещания. Просто с едно усещане, че до този човек ти е леко. И това всъщност е много ценно. И още нещо. Август не е месец, в който трябва да доказваш на всички колко много можеш. Всички, които трябва да го знаят, вече го знаят. Сега е време и ти да си го признаеш, защото понякога си много критичен към себе си, толкова колкото никой друг не би бил. И това те изморява. Така че този месец, ако нещо не стане от първия път, поеми си въздух, усмихни се и си кажи: добре, ще опитам пак. Не е нужно всичко да стане перфектно още от първия ден. И ако искаш всеки ден да знаеш кога моментът е подходящ за важни решения, работа, финанси, лични разговори, заповядай в безплатния ми телеграм канал. Там всяка сутрин споделям кратка астрологична прогноза с практични насоки. Ще оставя линкът точно под това видео. Водолей! Водолей, кажи ми честно. Случва ли ти се някой да ти каже: абе ти откъде ги измисляш тези неща? Имам чувство, че това ти го казва често. Защото при вас идеите идват така, изведнъж, докато си миеш зъбите, докато караш колата, докато уж гледаш филм, а всъщност вече си измислил как ще промениш нещо в живота си. Само че знаеш ли, не всички хора мислят като теб. И понякога това, което на теб ти изглежда съвсем логично, на другите им трябва малко време да го разберат. Така че не се ядосвай. Просто си една идея по-напред. Август ще бъде интересен месец. Защото ще ти даде възможност да направиш нещо различно. И честно, много от вас точно това чакат. Вие бързо се отекчавате. Една и съща работа, едни и същи разговори, едни и същи дни, и в един момент започвате да си мислите: абе, нещо трябва да променя. Само че не бързай да променяш всичко наведнъж. Защото понякога гледам водолеите и си мисля, че ако могат за един уикенд ще сменят работата, ще боядят със стените вкъщи, ще започнат нов проект и между другото ще решат, че е време да живеят в друга държава. Може и без чак толкова ентусиазъм. Едно по едно. В работата ми изглежда, че ще има интересни разговори. Може някой да ви предложи нещо. Или вие сами да решите, че е време да покажете идея, която отдавна ви се върти в главата. И знаеш ли, покажи я. Не чакай да стане съвършена. Хората не купуват само перфектни идеи. Те купуват идеи, които решават проблем. А ти, това си много добър. В любовта, тук ще те помоля нещо. Не изчезвай. Знам, че понякога, когато ти стане прекалено емоционално, първата ти реакция е да се дръпнеш. Да си кажеш: искам малко пространство. И това е напълно нормално. Само че кажи на човека срещу теб какво се случва. Защото ако просто изчезнеш за 2 дни, той няма да си каже: сигурно има нужда да остане сам. По-скоро ще си каже: аз какво обърках. Едно изречение може да спести толкова много недоразумения. А ако си сам, Август може да те срещне с човек по доста необичаен начин. И знаеш ли, няма да се очудя. При теб любовните истории рядко започват нормално. Все има някаква интересна случка. Общ приятел, пътуване, интернет, някакъв курс и нещо, което изобщо не си планирал. И още нещо ми се иска да ти кажа. Не се опитвай непрекъснато да убеждаваш хората да те разберат. Не всички ще го направят. И това е напълно нормално. По-важното е ти
Да не започнеш да се съмняваш в себе си, само защото някой друг не вижда света по същия начин. Аз винаги казвам, че различните хора първо изглеждат странни и чак след време всички казват, абе той е бил прав. Така че, ако имаш идея, която те вълнува, не я прибирай обратно в чекмеджето, само защото някой е повдигнал вежда. Понякога точно най-странните идеи се оказват най-добрите. И ако всеки ден искаш да знаеш кога е най-подходящия момент за нови идеи, важни разговори и смели решения, заповядай в безплатния ми телеграм канал. Там всяка сутрин споделям кратка астрологична прогноза и практични насоки. Ще оставя линкът в описанието. Риби, я ми кажете, колко пъти ти се случва да усетиш, че нещо не е наред, още преди някой да го е казал. Още дори някой да е казал и думичка. И после човека отсреща след 2 дни ти казва, абе, знаеш ли? А вие си мислите, да, аз това вече го знаех. Имам чувството, че доста риби сега кимат. Защото при вас интуицията е много силна. Само, че понякога има един малък проблем. Толкова слушате всички останали, че в един момент спирате да чувате себе си. Един ви казва едно, друг ви казва друго, трети съвсем различно и накрая се чудите. Добре де, аз всъщност какво искам? Август, според мен, точно това ще ви върне. Вашия собствен глас. И знаеш ли какво много ми се иска да направиш? Да спреш да търсиш позволение. Защото понякога сякаш чакаш някой да ти каже, да, можеш, да, справяш се, да, това е правилното решение. Ама защо ти е? Ако ти усещаш, че това е твой път, понякога това е напълно достатъчно. И нещо друго ми прави впечатление при рибите. Много често виждате най-доброто в хората, което е прекрасно. Само, че понякога гледате толкова много потенциала им, че пропускате какви са в момента. И после казвате, ама аз вярвах, че ще се промени. Може. Но може и да не се промени. Не носи тази отговорност на своите рамене. В работата месецът ми харесва. Особено ако има нещо творчество. Нещо творческо. Ако работите с хора, ако създавате, ако отдавна ти се върти една идея и все си казваш, не знам дали ще стане. Пробвай. Аз винаги казвам, че човек много по-лесно преживява едно не стана, отколкото едно изобщо не опитах. В любовта, тук ще ти кажа нещо с много любов. Не спасявай всички. Знам, че ти идва отвътре. Знам, че искаш да помогнеш. Но има хора, които не търсят помощ. Те търсят някой, който да им решава живота. И това са 2 различни неща. А ти понякога ги объркваш. Ако си във връзка, не премълчавай нещата. Само защото не искаш да нараниш човека. Понякога една честна истина, казана спокойно, спасява отношенията. Ако си сам, не се изненадвай, ако този месец някой прояви интерес към теб, а ти изобщо не си го забелязвал досега. Това също ти се случва, да. Толкова си замислен за други неща, че човекът отсреща вече 3-ти месец ти прави комплименти, а ти все си мислиш, колко е любезен. Не, може просто да те харесва. И още нещо. Август много ще ти покаже колко е важно да пазиш енергията си. Не е нужно да си навсякъде. Не е нужно да помагаш на всички. Не е нужно да казваш да на всяка молба, защото когато ти си изтощен, няма да можеш да бъдеш полезен на никого. Така че първо напълни своята чаша, после наливай и на другите. Така е много по-здравословно. И знаеш ли, имам чувство, че когато свърши август, доста риби ще си кажат, май беше време най-после да избера себе си. И аз много се надявам да го направите. Защото когато ти си добре, целият ти свят започва да изглежда различно. И ако искаш всеки ден да знаеш каква е енергията на деня и кога е моментът е най-подходящ за важни решения, любов, работа,
лични разговори. Заповядай в безплатния ми телеграм канал. Там всяка сутрин те очаква кратка прогноза с практични насоки. Ще оставя линка в описанието под това видео.